И здравейте хора, аз съм MiceFire FTVPG. И това тук сега сме в Ендъргота, както виждате. Това не е истинския ник, нямам нищо в този ник или... Уау, тя да ми трябва да си дам леговици, трябва да си дам монет, трябва ми ник. Да, ние гледацата. После ще се оправим. Сега искам да кажа, месеца в нов канал. Линка ще ми е в описанието. Ще има малко PvP. Даже напиша, че ми даде много. И месеца в нов канал, защото нещо ми се бъдна. Исках да смена името. И не знам ни какво стана. Нещо Google Plus не ми позволява. Много пъти вече съм си хвалял името, сигурно към 10 пъти. Да, някакъв път рътъл ми се пише като П или някакъв път просто много по-бързо натискам копчета. Не знам. И да, това е просто много кратък клип. Да ви кажа, че съм места в нов канал. Линка ще е в описанието на новият ми канал. И това беше. Сега само да скачам на дългата да умра. Ако не умра, не умра. Ако умра, умра. Няма чест. Ма някакъв пич. Опика. Вижда го нова чест. Ама диаманти не ме уби. Да, това беше от мен. Просто се пробвам да си взема честа. Аз бях MiceFire, както новия канал, се казва Start 2004. Ако искате може да пробват да видите. Там вече си качвам всички клипове. В този канал клиповете за мен, какво беше. Даже се изтрия интрото, дето съм си качвал. Го трия, ще го промахна. И това беше. Мен, аз бях Торзе. Новия канал Start 2004. Даже ми вече никакъв, който се игра. Не е премиум, няма нищо. И да, добро хора.